Разлог, 2023 година. Допреди 30 години тук, на територията на този град, е имало ракетно поделение от състава на сухопътните войски на българската армия. Малцина са били запознатите с истинската същност на този обект. За жителите на града и околностите това е било обикновено военно поделение, което са наричали казармите. Семействата на военнослужащите, които са работили в него, пък са знаели, че техните близки отбиват воинския си дълг в артилерийска част. Истината зад оградата обаче е била друга. Там е имало тактически ракети. След края на Втората световна война, на въоръжение в големите армии навлиза ракетното оръжие. Разработени са множество видове крилати и балистични ракети за поразяване на обекти по земя, въздух и вода. Скоростта, далекобойността и поразяващата им сила са били впечатляващи и без аналог за времето си. Използването на ракети е давало изключително предимство при водене на военните действия. Ударът с ракетно оръжие е бил бърз, ефективен и разрушителен. Всяка държава, която е притежавала такова оръжие, е трябвало да пази в най-строга тайна всичко, което се отнася за него. По време на Студената война противопоставянето между двата военни блока НАТО и Варшавския договор се изостря. Военните приготовления от двете страни на желязната завеса са огромни по своя мащаб. Възможността за военен конфликт между САЩ и СССР по време на Карибската криза през 1962 година е напълно реална. Въвличането на съюзниците на двете сили в този сблъсък е предвещавало избухването на нова световна война с използване на ракети и ядрено оръжие. Военните стратези и от двете страни на конфликта са придавали особено значение на първият удар по противника. Той е трябвало да бъде мащабен и стратегически, с катастрофални последици. Ракетното въоръжение в България навлиза през 60-те години на 20 век. По това време страната е членка на Варшавския договор и съюзник на Съветския съюз. Съгласно разбиранията на тогавашната военна доктрина, естествени противници на България са страните членки на НАТО, в това число съседните Гърция и Турция. Отбранителните планове са предвиждали нападения от въоръжените сили на тези съседни държави и разположените на тяхна територия съюзнически американски войски. Това е наложило да бъдат формирани военни съединения и части, които да бъдат въоръжени с съветско оръжие и да бъдат разположени в оперативната дълбочина на районите, от които се е очаквало нападението. В югозападна България, предвид географското разположение на планините Родопи, Беласица и Пирин, представляващи естествено препятствие за нахлуване по широк фронт, се е очаквало навлизане на противниковите войски от юг на север по дефилетата на реките Струма и Места. Това е наложило изграждането на ешелонирана отбрана в този район. За целта е била формирана 3-та мотострелкова дивизия с щаб в Благоевград, на която е била заповядано отблъскването на евентуално нападение от гръцка страна. Съгласно тогавашните планове за организационно изграждане на българската армия, е било предвидено в състава на всяка мотострелкова дивизия да има един ракетен дивизион, който да бъде въоръжен с тактически ракети. По тази причина, с заповед номер 153 от 31 май 1965 г. на министъра на народната отбрана е формиран 3-ти отделен ракетен дивизион с място на разполагане в град Разлог, Благоевградски окръг. Мястото на разполагане на това ракетно поделение не е случайно. Разлог се намира в подножието на Рила и Пирин. Тези планини и техните гори са естествено прикритие на въоръжението и личния състав на поделението. Освен това, мястото е достатъчно отдалечено от границата, за да бъде ударено от противника и достатъчно близко до нея, за да може да се нанесе удар по навлизащият нашественик. В зависимост от ситуацията, дивизионът е можел бързо да заеме огнева позиция на юг от Добринище за ракетен налет по противник, който нахлува в поречието на Места, или след преминаване на прохода предела да заеме позиция около Симитли за ракетен налет по врага, нахлуващ по поречието на Струма. При избора на място за разполагане на ракетното поделение са отчетени много фактори.
запазване на секретност, използване на местността за маскировка и възможност за бързо изнасяне при бойна тревога. По тази причина поделението се намира на една гориста височина в границите на града и погледнато от въздуха може да бъде счетено или за дървообработващо предприятие, или пък за почивен комплекс. На същото място са били разположени и обикновени артилерийски части и така незапознатите с военната тайна, но знаещи за съществуването на военен обект там, са мислили, че влизащите в това поделение са най-обикновени артилеристи. Същевременно, едната част на поделението е граничило с полята на Банско-Разложката котловина, което е позволявало незабелязано от жителите на града военната техника да излезе бързо от поделението и при нужда да се разпръсне в различни посоки. От ръководството на първия командир на 3-ти отделен ракетен дивизион, полковник Йордан Бамбърски, започва изграждането и оборудването на поделението. Освен стандартните за всяко поделение казарми за личния състав, щаб, караулно помещение, хранителен блок, складове, гаражи, тук започва изграждане на така наречената паркова територия за съхраняване, поддръжка, обслужване, ремонти и изучаване на ракетното въоръжение и боеприпаси. Изграждат се и специални укрития за личния състав и ракетите в случай на въздушно ядрено нападение. Войсковият район на поделението е голям. Влизането в него е ставало само през изградените контролно-пропускателни пунктове. Охраната на обекта се е осъществявала от 24-часов караул. И тук, като във всяко военно поделение, е имало караулно помещение, от което се е ръководила денонощната охрана на дивизиона. Тук се е помещавал и дивизионният арест, в който провинилите си войници са изтърпявали наказанието си. Основно място на територията на поделението заема казармата. Това е сградата, в която са живеели войниците, където са провеждани теоретични учебни занятия, било е съхранявано личното оръжие и са се намирали местата за почивка, както и канцелариите на ротните командири. В едно от помещенията на втория етаж се е запазило пано в духа на тогавашните порядки за повдигане на бойния дух, на което е нарисуван сюжет от бойната подготовка на ракетчиците на пускова установка Луна М. Точно пред казармата е и строевият плац. Мястото, където всяка сутрин и вечер се е събирал личният състав за ежедневния ритуал за вдигане и сваляне на знамето. Основното въоръжение на дивизиона е било ракетен комплекс 2К6 Луна. Този тактически ракетен комплекс, снабден със съответните ракети, е бил предназначен за поразяване в голям периметър на войските на противника, както и на цели от особена важност като командни пунктове, артилерийски и ракетни формирования. В състава на дивизиона е имало два комплекса Луна, които са били обособени в две отделни батареи. Всеки комплекс е включвал две бускови установки, две транспортни машини, които са представлявали камиони, возещи по две ракети, два топопривързвача и два крана за претоварване на ракетите от транспортьора на пусковата установка. Ракетният комплекс е можел да изстрелва както ракети с конвенционален боен заряд, така и с ядрена бойна глава с далекобойност до 68 км. На няколко километра от поделението се намира и едно от неговите секретни укрития. То е разположено в подножието на Пирин, скрито в борова горичка в местността Бетоловото. Типично за ядрените укрития, изградени в периода около Карибската криза, и този бункер е под земята. Има два вход-изхода, един основен и един резервен. И двата му входа са Г-образни, с двойни херметични врати, като това е направено с цел ударната вълна от противниковия взрив да нанесе поражение само върху малка площ от укритието, без да засяга основната му част. То представлява дълъг, около 50 метра коридор, перпендикулярно на който са разположени 10 други помещения, по 5 от всяка страна. От останките може да се види, че бункерът е бил оборудван с инсталация за пречистване на въздуха, най-вероятно и с дизел генератор, имало е течаща вода и външно захранване. Всяко от страничните помещения също е било оборудвано с метални люкове, които да изолират навлизането на радиация или вредни газове. По всичко личи, че това е било укритие за личния състав. Къде обаче е укритието за ракетите и бойните глави, за сега е неизвестно. С политическите промени, настъпили в България след 10 ноември 1989 г., настъпва изменения в отбранителната политика и военната доктрина на страната. Отделно, икономическите условия непосредствено след 1990 г. налагат ограничения във военния бюджет.
Тези неща са станали причина за реорганизация на въоръжените сили, изразяваща се в закриване на военни поделения. Така, в изпълнение на плана за реорганизация на българската армия през 1992 година, трети отделен ракетен дивизион в град Разлог е разформирован. Ракетите и въоръжението са прехвърлени в резерв в други бази или унищожени. Войсковият район се е използвал за други нужди на Министерството на отбраната до началото на 21 век, след което е закрит. На това място, през годините назад, военнослужащите са търпели всички незгоди и лишения на армейския живот, преодолявали са най-различни трудности, подготвили са се да изпълняват бойни задачи в името на България, давали са 24-часово дежурство. Преди време, дългогодишният командващ на ракетните войски генерал Димитър Тодоров беше казал, че всички ракетчици, отдали своята младост и усилия в служба на Отечеството, заслужават поклон, признателност и почет. Този филм също е израз на уважението към хората, служили в ракетните войски на българската армия.